Тя не е толкова дълбока. Имате на видео. Аз съм в ляво. Вы. Над тебе трябва. Не. Добре. Инженер Павлов, кажете две думи за гонката до тук, как протече. За мен успешно, въпреки че нямаше резултат. Сега какво трябва да направим тук нататък? Най-хубавото в цялата работа е, че... Посочете къде трябва да минем. Че обекта на лов се чува и знаем къде е. Добре. Ние предполагаме къде е, но... Ние не предполагаме, ние го знаем къде е. Да знаем. Да не би да е вързан. Най-вероятно чака нас. 0-1. Офроуд. Искаше с мамата. Държи се някъде. Едно преди не можеш. Падна! Бекас! Опа! Майка ти!